Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Благодаря ви. Как бихте определили с едно изречение комунизма? Комунизма вирее там, където има бедност, където обаче има нужда от справедливост и хората имат чувство за справедливост и където няма гражданско общество. Това е добрата почва за комунизма и ние в момента имаме доста добра в България. Юлия, там където има комунизъм и трева не никне. Това е в рамките на шегата. В рамките на сериозното е втората ми дефиниция. Комунизмът е строя, който направи от всички ни диверсанти и престъпници. Комунизмът е система, която дава възможности за добър живот на обикновените хора и невъзможност за изява на върховете в сферата на бизнеса. На една комсомолска конференция ме извика един комсомолски началник и ми възложи да организирам ентусиазма на една конференция, което тогава ме доведе до смях. Възприятие, абсурдните лозунги, манифестации и обещанията за светло бъдеще. Специални дати даже, че от ден еди кой си България и българите влизат в епохата на комунизма, когато всичко ще е уеднаквено, всички ще са равни и според нуждите ще живеят мирно и спокойно. Утопия, за която даже и Христос не се е надявал. Самата философия е комунизма. Човешка мечта. Живеехме в една непрекъсната лъжа. Ние лъжехме, че сме много верни, че много добре работим. Те лъжеха, че се грижат за нас и ще ни плащат добре. И тая взаимна лъжа създаде непреодолими поражения в нашето общество. Върха на цялата политика на тоталитарния режим беше възродителният процес. Бяха насилствено сменени имената на над 1 милион турци. Бяха вкарани много хора в затвора и имаше жертви дадени от турското малцинство. Къде бяха тогава тези хора, които сега с такова настроение и настървение говорят за тоталитаризма? Просто си мисля къде бяха на манифестациите, носиха плакати, викаха ура, вписваха се в системата, ползваха дивиденти. Сега като ги гледам какви активни борци са, просто се чудя къде бяха тогава те. Благодаря ви. Благодаря. Бих казал, че ми стана интересно, известно време го говорех за един тест
3 от 2. Невъзможни са трите условия да са на лице. Да си честен, да си умен и да си комунист. Ако си честен и си умен, не си комунист. Ако си умен и си комунист, значи не си честен и така нататък. Една безпросветна тирания. Основно с жестокост, страх в управляваните и мълчание, но мълчанието не е мълчание на съгласие. Кое е първото нещо, което се спомняте от комунизма? Комунизъм, разбира се, не е имало. По-скоро от социализма и от онова общество преди 10 ноември. Приземяване, приземяване, приземяване. Но някой ще каже, другари Живко, а партията така ли ще остане, бе? Има ли партията нещо да направи? Другари, ние решиме да изчакаме, да видиме. И най-накрая, ако трябва, ще се преустройваме. Нека така да погледаме, да видиме. Така ще се
поснижиме да мине, едва да мине тази буря. А след това ще видим какво ще правиме. Но ние чакаме, така че ние накрая, ако нещо, ако не мине бурята, накрая ще се преустройваме. Дружна песен днес да екне, песен, песен на труда, на сърца ни да олекне, да живей труда! Моят личен спомен от комунизма не беше много приятен. Личен спомен от комунизма, някакво спокойствие, но без инициатива. Ужас, тежък и непоносим. Злокобен. Не обичам да чувам даже тази дума. Комунистите в България продължават да са хора, които са или наивници, или престъпници. Така че, според мен, аз съм категоричен. Сталин е учителя, Хитлер е ученика. И друго нещо само ще кажа в икономическия аспект. Доброто на Хитлер е, че запази частната собственост. И там възстановяването стана по-бързо. А комунизма разруши не само частната собственост, какво ли не разруши? Аз мисля, че просто не трябва да имаме спомен. Ако можехме да го заличиме и да няма спомен, щеше да бъде чудесно. Благодаря ви. А ти имаш ли някакъв спомен от комунизма? Не. Добре. Зверски период от историята на България. Да се не повтаря и да не идва и да се не чува името му. Комунизъм. Какви спомени мога да имам от комунизма? През цялото време съм работила като учителка и мисля, че не е имало комунизъм. Имаше спокойствие и всички бяха равни. Някои по-равни. Трудно ми е да имам лично впечатление, защото съм бил сравнително малък. Благодаря. И все пак? Глупав строй. Благодаря. Значи аз също нямам спомени, но за мен това е един абсурд. По-страшното е хората, които са успявали някак си да се справят с този абсурд. Не успях всъщност да направя разликата в момента, в който се смениха времената. Че тогава е било миража, а сега е действителността, макар че не знам кое е по-доброто. Илюзията или действителността. Може ли 40 години да работиш с висше образование и сега да си беден? Как да си обясниме? Демокрацията ли го разрушиха за ден или за два? Или градихме кули на пясъчни основи? Вижте, това за мен е една перверзия. Казвам го отговоря най-сериозно. Комунисти ги мразих,